Този бус само се не е разпаднал. Много ми е интересно кой му е подписал прегледа годишния. Негодници с негодници. Не само, че няма гуми, не само, че е изгнил, вратите с връзки вързани. Негодна история. То пункт, дето му е разрешил да се движи, трябва да бъде затворен моментално. Така са 80% са им фаровете високи на всичките. Като пътувам нощем направо ми избождат очите и изроди. Трябва 50% от пунктовете да бъдат закрити моментално. Гледайте какво става. Той са клати целия. Той не може да върви с повече от 60. И това му е подписано да пътува из пътищата на България. И изрод.